Здравейте! Знаете, че ние в Фотокафе сме почитатели на историята на фотокамерите и от време на време ви споделяме по някой разказ за определена камера или серия камери. За около две години време успяхме да съберем 6 легендарни модела фотокамери, известни с това, че са били първите автофокусни огледално рефлексни фотокамери на различни производители, конструирани като такива. Имам удоволствието да ви представя Minolta 7000, Pentax SF1, Canon 650, Nikon 501, Olympus OM77 и Yashica. Годината е 1985, месец февруари и точно тогава се появява Minolta 7000, смятана за първата автофокусна камера, конструктивно създадена като такава. Да, през 1983 година Nikon и Pentax също са създали свои работещи прототипи на автофокусни камери, но те са изградени на базата на модели като Nikon F3 или Pentax ME. Този факт носи на минута 7000 легендарния турел на първата автофокусна камера в света. Сега в различни истории може да се срещне твърдението, че всъщност Минота 9000 е първата автофокусна камера и то дори професионална фотокамера в света. Но от японската фирма не са рискували и са пуснали първо средният клас фотокамера, нещо като да опипат почвата. Нова генерация фотокамери и нов байонет, байонет съответно, който да покрие автофокусния а, обектив. Лошата новина за досегашните собственици на Минолта. Автофокусният байонет е жив и здрав до днес върху DSLR и SLT камерите на Sony и често могат да се видят Sony ентусиасти, закачили някои от легендарните минотински обективи. Фоксната система е интегрирана в тялото, като сензора и моторът, който предава своят въртящ момент на обектива, посредством отверка. За всички, които са снимали с камери с граден мотор, знаят, че <laughs> не могат да станат много тихи, докато фокусират. Дизайнът на минута 7000 бива копиран доста от други производители. Ще забележите, че първите автофокусни камери доста си приличат. Споменавайки дизайн, нека да огледам камерата и да споделя как я чувствам. Удобна, здрава а, ръкохватка, в която се поставят а, батериите. Естествено, трябва ви монетка задължително за цялата тази работа. Само да видя дали имам в джоба. Да, разбира се. Развъртаме, за да видим с какъв тип батерии работи. Тази камера работи с 4 батерии от а, тип АА. Ето, виждате, има холдърче, поставя се вътре начин и се затяга. Батерията осигуряват освен на автоматичния фокус, но и превъртането и серийното снимане автоматично, както виждате. Тук вече няма лост за превъртане. Ако отвориме камерата отзад, виждаме контакти за поставянето на мултифункционален гръб, виждаме и контакти за определенето на DX кода, разчитането на DX кода на филма. Интересното е, че тук нямаме скролери, както сме свикнали при новите камери, а скролирането и избирането на различните настройки за скорост или за диафрагма се извършва с две копчета от ляво и от дясно. Както каза, камерата е удобна, гнездо за светкайца, няма вградена светкайца, а автофокусният мотор се предава посредством отверка. Добре, това е за миналата. Нека да видим коя е следващата камера от първите 6. През 1983 г. Nikon също правят опти за създаване на камера с автоматичен фокус, използвайки за база Nikon F3 и съответно моделът се е наричал Nikon F3 AF. Създадени си два обектива с автоматичен фокус, които да могат да работят с тройката. Съответно това са Nikkor 80 на 2.8 AF и Nikkor 200 на 3.5 EFD пак AF. За съжаление не мога да открия бройка на Nikon F3AF, която да допълни колекцията на фотокафе с легендарни камери. Nikon F501 е първата официално серийна произвеждена камера на японската фирма. Тя предлага автоматичен фокус и се появява през 1986 година, като е на базата на излезлият през 1985 година Nikon F310. Двете камери са близнаци с разликата, че Nikon 501 притежава автоматичен фокус. Закон запазва те в байонета при новите фотокамери, чак и до днес при съвременните DSLR-ки. По този начин се гарантира използването на всички предишни AI -ръчно фокусни обективи, а и с лека преработка на не aif в обективите. Първоначално Nikon залагат на мотор в тялото на камерата, автофокус предвид, който все още се вгражда в някои съвремени DSLR модели от висок клас. Този мотор е доста шумен и определено не от най-бързите, макар в флагманските модели да се интегрират по мощни мотори с цел увеличаване скоростта на фокусиране. В крайна сметка Nikon приемат системата с тихите отразвукови мотори вътре в самите обективи. Системата с мотора в тялото и отверка предаваща движението към обектива може да се види и при всички първи автофокусни камери, с изключение на марката Canon, която от самото начало създава своята AF система с мотор в обектива. Nikon F501 не е флагмански модел. Първият флагман с автофокус се, проявява, се появява през 1988 година и е легендарният Nikon F4, който, за съжаление, все още не съм си го намерил. За разлика, обаче, от Nikon F401, който се появява през 1987 година и е 100% базов модел, F501 е камера от среден клас с доктор функции и ето сега огледи камерата, ще ги спомена. Както се вижда, дизайнът носи чертита на по-старите ръчно фокусни камери и да си пренасям, съм с доста по-удобен държан Nikon. Този не е много удобен. Но, нека да го разгледам по-подробно. Имаме почти същите неща, които може да видим и при съвременните никони. Имаме а, локване на фокуса на диафрагмата, не на диафрагмата ми на експозицията. Имаме си селектора за автофокусните режими, класическия F-байонет разбира се, запазен. А, няма дисплей. За разлика от останалите а, камери от а, това поколение, тук нямаме дисплей. Все още сме с а, стария ринг, който се избират а, програмите или пък а, режимите а, за ръчно фокусните. А, ръчно -фокусните а, режимите за работа при ръчен режим, т.е. скоростите. Имаме си класическо връщане назад с манивелка, ако искаме да спестим батериите, които между другото се поставят около долу. Ето този капак се сваля. И камерата може да работи или с 3 пътя батерии, 4 на брой, или с 2 пътя батерии, пак 4 на брой. Трябва да се види какъв е държача, в който идва в комплекта. Интересното което е на камерата, нека да го отворя вертикално движещ се затвор с а, къс ход. Имаме връзка за гръб, мисля, че беше MF16 мултифункционален гръб естествено и DX код за четене на филмите. Това прозорче тук е много интересно, защото то показва дали филма се пренавива, т.е. дали сте го заредили правилно. Макар, че честно казано, в момента в който филма се превърти, ето, този тук лост за обратно връщане също се върти е малко излишно. Но както и да е. Добре. Това е за Nikon F501, една страхотна камера. Все още продължава а, да бъде ценена от а, любителите на филмовата фотография и може да се намери жива, и здрава и работеща. И да видим коя е следващата камера. През 1986 г. Олимпо също изкарват а, своят автофокусен а, модел който в различни държави се предлага под името OM707 или OM77AF. Дизайна много напомня на миналата 7000, но Olympus е по-нисък като клас като възможности. Добрата новина е, че е запазен байонетът на класическият OM Olympus и всички ръчнофокусни обективи могат да се закачат на автофокусните модели. Трябва да обърнете специално внимание, че отключването на ръчно фокусен обектив става по различен начин и който не е запознат с, с това условие, може да преживее неприятни трепети, мъчайки се да откачи някой ръчно фокусен а, обектив. Един сериозен недостатък на първите AF камери на Olympus е, че няма реален ръчен а, фокус, по начин по който сме свикнали да въртиме предната гривна на, на обектива. Olympus предлагат така наречения Power Focus, при който ето с този слайдер тук по електронен път фокусирате ръчно. Мисля, че се досеща колко е наудобно и не винаги точно е това. Olympus ON 7.7 общо взето снима само в автоматичен режим. Нямате опция да избирате дори някой приоритет. Единствено с слайдерът отзад може да променят съотношението скорост диафрагма. Да, ако поставите ръчно фокусен обектив, ще може да си играете с диафрагмата и така да имате приоритет на диафрагмата, но опция за избор на скорост няма. Според зависи от камерата, може да дойде при вас с два различни грипа. Ето, както се откачат. В единия има светкавица, а в другия не. Конкретно този модел е с светкавица. Съществува и възможността да се сменят много лесно, разбира се, както се видя. В грипа се поставят 4 3 пътя батерии, които захранват камерата, а в този конкретно, както видяхме вече, може да се открие и вградената светкавица. Както споменах, дизайнът на Олимпуса е сходен с а, този на миналата, като, като извивки. Трябва да нагласите ръката си така, че да ви е удобно. Първите камери от този тип, честно казано, не са били на ергономичните. Аз, макар и да имам голяма ръка, ми е малко трудно хем, хем да го хвана отзад. За този палец тук издотина. Хем да натисна спусъка. Но, човек се нагажда, разбира се. Да погледна вътре в камерата. Така, ето тук се виждат DEXX кодировката. Ето тук горе има контакти, ако искате да смените този гръб и да сложите гръб с дата, който да импринтва на снимката. Иначе вертикално движиш се затвор, което осигурява скорост, мисля, че до около 1-2000 часа от секундата. Общо, дето това е в първата част, в която ще поговорим за Автофокусните камери от едно време очаквате ни скоро и с втора част.